Съвет как да разпознавате чувствата и емоциите си от човек, когато 3 терапевти нарекаха безчувствен и абсолютна тотал щета. Първо, да ви кажа нещо важно. Всички хора чувстват и усещат емоции. Няма как да не чувствате емоции. Но има такива като мен, които не знаят какво чувстват и усещат и не могат да ги дефинират и си мислят, че нищо не чувстват и не усещат. Не сте повредени. Това просто е защитна реакция. Но мога да ви дам начин как да започнете да я преодолявате. Така, след като знаем вече, че не сме повредени, а просто защитна реакция, се запознаваме с емоциите. Щастие, презрение, отвращение, страх, гняв, удивление и тук добавям по-разширеният спектър на емоции, който може да си скриншотнете и да си го преглеждате редовно. След като ги прочетете, разберете и осмислите, си избирате 3 часа в деня. Примерно 10, 12 и 6, в които просто да отбелязвате какво чувствате.